Здравейте, добре дошли в канала, искам да знам. Тук ще научите някои нови и интересни неща за заобикалящият ни свят, историята, ще отговорим на въпросите, защо и как, и най-вече ще се забавляваме заедно, да започваме. Епизод 2. Светът на боболечките. Днес ще ви разкажем една много интересна история. Тази на боболечките. Знаете ли, че тези малки създания са като тайните герои на нашата природа? Например, калинките са като малки градинари. Те ядат вредни насекоми, които могат да повредят растенията. Благодарение на тях, цветята и зеленчуците растат здрави и красиви. Други боболечки са важни за опрашването на растенията. Без тях те няма да дадат плодове. И това не е всичко. Те са част от хранителната верига, като са храна за птици, гущери и други животни. Без тях природата няма да бъде същата. Сега нека разберем какво всъщност е боболечката. Те са малки насекоми, които имат някои много интересни черти. Тялото им е покрито с твърда обвивка, наречена екзоскелет. Тя ги защитава, като броня. Освен това, имат 6 крака и 2 антенки, които ги помагат да опознават светът около тях. Антенките са като малки радари, с тях могат да усещат вкусове, миризми и дори вибрации. Някои дори имат и крила. Те са скрити под твърдата им обвивка и се отварят, когато трябва да излетят. А знаете ли, че това са едни от най-разнообразните насекоми на Земята? Има над 350 000 вида. Калинка. Ярките червени и черни точки ги правят любимци на децата. Но не всички са такива. Могат да бъдат жълти, оранжеви, черни или дори без точки. Калинките са хищници и обожават да ядат листни въшки, които са вредни за растенията. Една от тях може да унищожи хиляди през живота си. Когато се почувстват застрашени, могат да изпускат жълта течност от ставите на краката си. Тази течност има лош вкус и миризма, което отблъсква неприятелите. Имат 2 чифта крила. Горните са твърди и служат като защита, а долните са меки и ги използват за летене. Те могат да летят със скорост до 24 км в час. Калинките преминават през пълна метаморфоза, от яйце, през ларва, какавида до възрастна боболечка. През зимата заспиват и се събират на групи, за да се затоплят. Могат да са хиляди на едно място, под кора на дърво или в пукнатините на скалите. Когато се събудят през пролета, те излитат в търсене на храна. В много култури се смятат за символи на късмета и добро здраве. В някои страни се вярва, че ако калинка кацне на вас, това носи късмет. Светулка. Те са едни от най-интересните и завладяващи насекоми в природата. Произвеждат светлина чрез процес, наречен биолуминесценция. Това е химична реакция, която кара жив организъм да свети, без да отделя топлина. Използват светлината, за да комуникират помежду си, главно за привличане на партньори. Всеки вид светулка има уникален начин на присветкване, който използва като секретен код. Срещат се на почти всеки континент. Освен в Антарктида. Най-много видове има в тропическите и умерените райони. В някои части на светът са символ на лятото и новото начало. Възрастните светулки обикновено не се хранят, те живеят само няколко седмици, използват времето, за да се размножават и снесат яйца. Има над 2000 вида светулки. Светят в зелено, в жълто, а някои дори в синьо. В много култури са символ на надежда, вдъхновение и магия. В Япония светулките се смятат за душите на загиналите войни. Скарабей.
Били са свещени за древните египтяни. Смятани са за символ на прераждането и вечността. Известни са с това, че търкалят малки топки от тор. Това древните оприличавали с движението на слънцето по небето, което символизира вечния цикъл на живота и смъртта. Изработвали са се амулети и бижута във формата на тези боболечки, за да носят късмет и защита. Извън миналото, скарабеите са важни за рециклирането на хранителните вещества в природата. Помагат на почвата да остане плодородна, като разлагат тор и гниещи растения. Топките, които търкалят, служат не само за храна, но и за място, в което съхраняват своите яйца. Те са многократно по-големи от тях, и това показва каква сила имат тези малки насекоми. Размерите им могат да варират от няколко милиметра до цели 15 сантиметра. Най-едрият представител е с големината на човешка длан. Бръмбър Херкулес. Името му идва от древногръцката митология. Кръстен е на Херкулес, известен със своята невероятна сила и многобройните си подвизи. Наречен е така, защото в светът на насекомите този бръмбър е считан за един от най-големите и най-могъщите. Достойно име за герой. Има огромни рога. Използва ги за борба с други мъжки, за да привлича вниманието на женските. Рогата могат да бъдат дълги до 15 см, което е почти колкото тялото му. Живеят в тропическите гори на Централна и Южна Америка. Обитават райони с гъста растителност, където има много храна и укритие. Въпреки големите си размери, са отлични летци. Използват силни крила, за да летят към храна или нови местообитания. Бръмбърът Херкулес е застрашен от изчезване, затова е защитен от закона в много страни с цел запазване на популацията им. Тук ще споменем още няколко интересни и странни представители от семейство боболечки. Боболечката жираф е една от най-странните в света. Мъжките имат изключително дълга шия, която служи за борба и защита. Наричана е така, защото шията й напомня на тази на жирафът. Една от най-впечатляващите боболечки в Европа е рогачът. Той е известен с огромните си рога, които всъщност са оголемени долни челюсти. Бомбардировач. Има уникална способност да стреля с гореща, токсична течност от корема си. Това изстрелване може да се повтаря многократно и е много ефективно, като отблъсква хищници като птици и паеци. Природата. И така научихме някои интересни неща за боболечките. Те са най-големият разред насекоми на Земята и играят важна роля в природата, някои са полезни, други са вредни, но всички са част от баланса на екосистемата. От гигантския Херкулес до малката светулка, всеки вид има своя уникална история и способности. Някои летят, други копаят, а трети дори светят в тъмното. Природата е като голяма книга, пълна с удивителни истории. Ако се научим да я разбираме и уважаваме, ще можем да живеем в хармония с всички живи същества около нас. Бъдете любопитни, пазете природата и продължавайте да откривате нови неща. Благодаря ви, че гледахте. Не забравяйте да се абонирате за канала, да натиснете бутона лайк и да коментирате какъв искате да бъде следващият клип. И до нови срещи в Искам да знам.